Те в Минди студия. Ора, ще пробвам това. Ще трети път! Против 2025, което е? Ето пак! Нема снимаш клипче. Та пак си ти. Много съжалявам, не мога да те пусна. Нека да видим това. Каква е целта ти? Днес Неджат ще получи онова писмо. От мен, от истинския автор. Няма да го правиш. Нямаш коража. Боже, дали съм му дала писмото? Дано ли съм? Спомни си, глупачки, опитай се да си спомниш. Моля те, спомни си. Дойдох да ти дам това. Да. Ще убия всички хора. Ще убия всички тунг-тунг сахури. И тралалело, тралала. Тралалело, тралала. Тунг-тунг сахур иска да те убие. С тебе крокодило как сахур. Другия иска да те убие. С теб барилен капучино. Той теб. Другия тралалел. И да ти кажа, купи си малко по-малки обувки. За теб другата барилен капучино. Панзини, балонини. Те убие. Тунг-тунг сахур. Убие и тебе. Ай, нямам другите хора. Брейнрот.